Продължаваме за комуникацията. Имаме и втори казус, който получихме на имейл tv@jobtiger.bg. Всъщност той отново е комуникационен проблем в малък екип. На този път е свързан с външния вид на един от членовете в екипа. Нели от Aperon Communication ще ни каже точно какъв е казуса. Казусът ни беше зададен от менеджер на един екип. В рамките на този екип един от членовете, жена, твърде често облича прекалено къси поли според менеджера на екипа и в така, този вид участва в бизнес срещи, което пак според менеджера е недопустимо в рамките на такива бизнес участия. Менеджера, който задава казуса, ни пита как да постъпя и как точно да й кажа, че не може да облича толкова къса пола на делова среща. Как бихте постъпили вие, ако сте на мястото на менеджера на този екип? Ще очакваме вашите отговори отново, като коментари под статията в JobTiger TV, както и на Facebook страницата ни.